мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване, и ти проклета, на чий гроб там тъй грозно грачеш. Ох, зная, ти плачеш, майко, затой, че ти си черна рубиня, затой, че твой свещен глас, майко, е глас без помощ, глас в пустиня. Плачи, там близо край град София стърчи. Аз видях черно безсилно и твой един син Българин виси на него със страшна сила. Гарванът грачи, грозно, зловещо, псета и вълци вият в полето. Старци се молят Богу горещо. Жените плачат, пищят децата. Зимата бее своята зла песен, вихрове гонят тръни в полето, и студ, и мраз, и плач без надежда, навядват на теб скръб на сърцето.